Според мен стана не здрав матч, ами стана спектакъл и стана прекалено хубав матч за него. Това и се видя, че в България има смисъл от футбол и за публиката и за всичко. Беше много хубав матч. Беше нажежена обстановката. Имате някакви претенции от съдийско естество или нещо подобно, или сте доволен? Съдийско естество, така на себе си съм казал, повече да не го коментирам. Има си хора в съдийската комисия, които могат, те трябва да коментират това нещо, съдийското такова. Съдята не мога да го коментирам. Като благодетел на клуба ще предвидите ли по така, големи премии за тази победа на Левски? Не, имаме премии за спечелна, за свършена работа сега в момента. Просто сме едно стъпало по-нагоре, по-близко до финал. Ще си изберете ли съперник за полуфинал? Аз ви казах преди половин час, пак така ми взехте интервю, казах септември си Митли, в момента вече 2-0.